Добро утро, добър ден или добър вечер. Зависи кой кога гледа това. Днес ще ви взема един ден с мен. И ще разкажа малко повече за себе си. Ана ми малко сконфузно как обичам да има диалекти. Ами нищо, ще свикнем с това. Сега отивам към работа, ще ви покажа магазина. И след това вече ще ви покажа, ще ви разкажа за себе. Интересно ми е да разбера какво се случва с времето. Буквално до този ден идвах на работа сутринта, къси гащи и по тениска. Не съм с зимното яки. Това не е нормално просто. Ама, каквото е. Не можа да продължа да снимам, защото ме чакаха буквално на вратата на магазина. Клиент, който искаше да се закупи цигари и трябваше да прекъсна. Та това е магазина, в който работя. Магазин за електронни цигари. По-късно може би ще поразчистя малко рафтовете и най-вероятно ще направя едно клипче как разчиствам и ще ви взема с мен докато го правя това. Ще ви го заснема. Обещах ви, че ще ви разкажа за себе си и сега ще го направя. Казвам се Митко Рангелов, на 25 години съм и съм израснал в село Маноле. Селско момче съм, но от почти година заедно с приятелката ви живеем в град Пловдив. Началото беше доста трудно за мен. Даже на моменти все още ми е трудно да свикна, тъй като цял живот съм бил на село. И тук обстановката и живота е доста по-забързан. И това ми пречеше на мен, тъй като съм свикнал да живея на широко, на спокойно място. И изведнъж тук на апартамент. Но всичко се свиква и човек с всичко се напасва. Както казах, селско момче съм и откакто се помня с родителите ми, имаме семейен бизнес и сме зеленчукопроизводители. От много малък аз им помагам на тях. В момента също продължавам да го правя, работим заедно с тях. Всички тези неща. В момента съм на работното си място в магазин за електронни цигари, работя като консултант-продавач. Работата ми е готина, приятна. Разбира се, има си работа, има си и доста свободно време, което ми позволява да правя всички тези неща. Както и в момента записвам. В интерес на истината, от много време се каня да започна YouTube, обаче една мисъл ми спира. Мисълта какво ще си кажат хората за мен, как ще се поиграят с мен и как ще ме коментират. Обаче си казах, продължавам ли с това мислене, продължавам ли да се държа за тази мисъл, нищо в живота няма да постигна и абсолютно нищо няма да се получи. Затова всичко реших да го закърбя. Реших тази мисъл да я оставя буквално зад себе си и изобщо да се правя, че не съществува. И ето ме тук. Записвам. Първоначално бях с идеята, ако някога ми се наложи да напусна България, това да е първото нещо, с което ще се захваня в чужбина. Обаче няма смисъл да чакам. Исках всичко да си почна от родното ми място и така и направих. Идеята за YouTube канала ми е разнообразна, в смисъл ще бъде доста разнообразен канал. Ще има анбоксинги на техники, ще има ревюта на коли най-вероятно, ревю на дрехи, обувки, аксесуари. Ще се опитам да правя влогове от пътувания и най-важното, което искам да направя е да постигна и ще си го поставя като цел в рамките на една календарна година да стане, да правя всекидневно съдържание за YouTube. Сега ще ми е трудно, но както казах, ще си го поставя за цел в рамките на една календарна година това да се случи. Ще дам всичко от себе си. В първият ми влог получих така доста добри отзиви. Хора около мен, които ме познават, приятели, познати ми се кефят, надъхват ме, което ме радва. И ще гледам за напред да става все по-добре. И качество, и клипове,
и съдържание и абсолютно всичко да бъде все по-добре. Ще започна едно ново приключение. Ще направя промяна в себе си. Освен за външен вид, така е да се чувствам добре и да изглеждам добре в кожата си. Ще започна фитнес, ще ви взимам с мен. Ще има и фитнес влогове. И вие ще извървите цялата промяна заедно с мен. Надявам се да не ви разочаровам и всичко за напред да ви харесва. А сега ще ви направя едно таймлапче как почиствам тези витрини. Колкото и досадно да е, но ще го направя. Обаче всичко това с тези кутийки е доста дразнещо и доста време отнема, обаче трябва да се прави. Продължавам. Едната стена вече е готова. Почти готова. Станаха тези 3 рафта зад мен. И сега ще ги направя. За мен ще отнеме няколко минути, за вас може трябва да не спръсти. Напреднахме с почистването на магазина. Сега остават тези с електронните цигари. Целият магазин вече е чист. Чистихме, преподредихме абсолютно всичко. И това беше за днес. Благодаря на всички, които останаха до края. Благодаря на всички, които гледаха клипа. Ако ви е харесало лобчето, палец нагоре. Ако не ви е харесало, палец надолу. Коментирайте, споделяйте. Абонирайте се с камбанка. По този начин помагате на мен. Това значи страшно много. Благодаря ви.